Военният министър не е бил там, когато е станал инцидентът. Информацията за съдбата на студентите са противоречиви. Мачкай го. Мачкай го. Разтривай го. Хайде ти го разтривай. Криси, лягай бати да те разтрива малко. Хайде, Наско, ти го разтри. Наско, ти го разтри. Да, масаж. Виж сега бати как ще направи хубав масаж. Отпусни се, Криси. Поликана. През юли правителството на Косово приложи реципрочни мерки спрямо Сърбия и Босна и Херцеговина след 2-годишно ембарго от тези две страни. До сега Косово е получавало от Сърбия стоки на стойност около 400 Криси, хубаво ли ти е? като 80% от тях са храни, а останалото са материали. Според земеделския министър Мирослав Найденов, страната ни има възможност за износ на Не така бе на тебе. и местни продукти. Тя поставя Правят си масаж. Предстоящият президентски вод не е предрешен по Чакай малко. заседание на КАЛА за август. Ще ги снимам. Потенциалният електорат на ГЕРБ е около 27%, Като барабанчи. а на БСП около 18%. Като конче. Наси, може да го боли малко, полеки. Полекичка, не. Полекичка. Сега на всичките масажи. Не е така, полека. Не е така, полека. Полекичка. Може да го боли Кристо така. Искам сега силно. Оле-ле. Бе, те не